Вие сте ми достойни хора, знаете за какво сте тук. Повече от 9 проблеми, повече от 9 години сме го правили абсолютно законно. В този смисъл, мястото за протеста не е избрано случайно. От тук преди 9 години, декември 2008 година, ние започваме да даваме сигнали към обществото, че нещо в Министерство на вътрешните работи не е наред. Вие сте свидетели, че за тия 9 години никой не взе при сърце тези наши сигнали. Към нещо, надявам се да не се наложи след 8 години да разберат, че всъщност сме ги спонсорирали не с 30, а с 100. Защото голяма част от техниката, с която работят колегите, които не са униформени, е лично тяхна, закупена с лично техни пари, поддържана с лично техни пари, консумативите за нея също са закупувани с лично техни пари. Протестиращите. Протестът е регионален за София, не е национален. От днес такива ще започнат във всички градове на страната. Датата за днешния протест не е избрана случайно. Днес се навършват 81 години от създаването на гражданска защита. Има проблем с възможността да се превежда в 112. Това, както не се хиде, и обсъждат проблеми, че се хиде. Това просто не е отговарящо. И трябва да споделя и това, че преди 2-3 години масови съкращения, които бяха проведени, засегнаха в най-голяма степен именно лицата по трудово правоотношение.